с останалите подобни проекти от страната. Десетки жители на Средна Кула и Долапите настояваха за по-бързото стартиране на проекта за канализация. Хората коментираха, че е абсурдно в 21 век те да живеят така, както в средновековието. Те настояват за по-активно съдействие за изясняване на ситуацията, довело до поредното спиране на проекта. Затова на събранията в двата квартала бе взето решение да се изпрати писмо до правителството за нуждата от подкрепа на точно този проект. Хората определят спирането на проекта като дискриминационно, с което техните граждански права са грубо нарушени.